Аз съм Асен Налбантов, стилист съм от 16 години. Правя малко по-различни неща от обикновените фризьори. Искам да го покажа тук на тази сцена. И сега този нещастен як човек ще носи моята физиономия колко време? Значи той в момента си ходи по улицата така с вашия лик. Някъде се радвам, даже може да съм загатнат някъде, не искам да знам къде дори. Добре, гласуваме, Асене, започваме от тебе. Да. От мен имате голямо да. От мен имате да. Жестоки сте! 4 пъти да. Ще се видим на финал. Прекрасен ден. Много хубав. Много съм доволен. Много цветен.